пак. Де на двора стария пън, Снежко затрупа всичко навън. Де на двора стария пън, Снежко затрупа всичко навън. Плевникът има снежен кълпак, сняг е затрупал къщния прак. Шаро тревожно тръска глава, как е възможно, що е това? Шаро тревожно тръска глава, как е възможно, що е това? Шаро е още малко котре, може ли Шаро да разбере колко си глупав, Шаро, сега? Колко страхливо гледаш снега, колко си глупав, Шаро, сега? Колко страхливо гледаш снега. Веселушки, шейната спря пред вас. Подаръци
Дечица, вижте какъв подарък имам аз! От толкова години, където съм идвал тук, а? Браво! Ще идвам винаги. За много години да сте живи, да сте здрави и много послушни. И да ме очаквате пак, да не ме забравите. Няма! Много ви благодаря, а пък аз ще бъда още по-стар и още по-добър. Нали така? Това е. До година, до амина. Амин. Амин, дай.